приятели, този телефон повече от 5 минути, 5 минути клип няма побере, явно клип от часа по 5 минути. Това трябваше да го разбера още в началото, да трябваше да го спомена. Това ще е или трети, или четвърти епизод. Спри. Не. Що е? Не ми трябват колела, бе. Абе. Трябват ми дъски. Цак-царак. Аре тук. Колело. Колело. Виж как ще фърчикат с такавица, е? Фърчикат за световно, нали бе, баци? Не дайте да хвърляйте единиките. Не дайте. Явно ще завършим епизода с... Нищо е да бие. Лабази към свет. Това за нищо не става. Ножички. Дъски. Ще са 2 по 2 колелата. Оп. Не. Ще са така. Танк. Мале, ама се преобърнах. Трябваше да го знам той. Хоп. И хоп. Хайде, готови сме за старт. Дай газ на жигулката. Не, защо трябваше тените, бе? Съвсемка, защо трябваше тените? Да беше фръкнала поне дъската, тя е безполезна.